Здравейте и добре дошли в канала. Аз съм Еркан Мехмедов и в това видео ще си говорим за един въпрос, за който се питат много хора. Колко ще струва да се закупи имот в Германия през 2026 година? Много хора смятат, че ще са нужни около 100-200 хиляди евро, което всъщност може и да е така, ако смятате да закупите някой имот за 1-2 милиона, но реално също може да закупите и някой апартамент с лични средства около 20-25 хиляди евро. Нека ви дам един пример. Ако си закупите апартамент за 200 хиляди евро, реално ще са ви нужни около 12% от сумата, защото 12% ще са само таксите и да финансирате на 100% с банково финансиране, за което ще са ви нужни добър доход, да кажем среден доход, може би около 2500-3000 нето, постоянен трудов договор и реално имотът, таксата ви не бива да надхвърля 40-50% от дохода ви. Ако кредита ви е 1200, реално дохода ви трябва да е около 3000, 2800, нещо такова. Разбира се, ако вкарате повече лични средства, например, освен таксите, ако платите и 10% допълнително или 20%, ще получите по-добри условия при финансиране. Най-вероятно лихвата ще бъде по-ниска с 0,5-0,6%. Също така зависи и какъв е имота, дали каква енергийна класа има, енергия ефициенс класа, дали А, Б, С, тези имоти, които са по-добре, с по-нисък клас, получават по-добро финансиране, а тези с по-лош, като цяло там лихвите са по-високи и е по-трудно да се финансира такъв имот. Цените на имоти също много се различават. Ако е в някое село, най-вероятно ще е по-ниска цената, но не винаги. Но в големите градове като Хамбург, Мюнхен, там цените са много по-високи. Но смятам да ви покажа няколко примера с такива по-познати градове като Дортмунд, Касел, да разгледаме няколко обяви и да си изградите представа за колко средства ще са ви нужни, за да си закупите имот в Германия през 2026. Сега ще споделя екрана. Така. Започни запис. Така. Ето, аз съм въвел Дортмунд. Апартаменти с балкон или тераса от 70 квадратни метра, 3 стаи. И така можем да ги разгледаме. Така. Ето е първата обява, 92 квадрата за 129 000 евро. Може да отворим снимките. Голяма тераса. Като цяло сградата изглежда външно добре, боядисана е, поддържана е добре, вътре тоалетната не изглежда много добре. Като цяло се нуждае от саниране. Но коридора е чист. Мазето също. Басейн има дори. И така. Да видим. Този апартамент се намира някъде около Дортмунд с балкони, с парко място в подземен гараж. 129 000 евро, 4 стаи, 92 квадрата. За този апартамент, тук е така, брокер иска 4,86%, по принцип е около 3,57%, тук е малко повече. И ето така, виждате тук за този апартамент са нужни 17 105 евро, само това ще са ви само таксите. Грунтервебстоя, това е данъка, 6,5%. Това е за
Маклер 4,86%, брокер е това, маклер е брокер 4,76% и нотариус 1,5% и там още някакви такси 0,5%. Като цяло аз винаги смятам, че нотариус е 2% и реално с 17 000 ще покриете таксите, но най-вероятно ще ви трябват 7-8 хиляди евро допълнително сметката, за да финансират, а не да останете на нулата. Сградата е от 74-та година. Но като цяло аз този имот никога не би го взел. Най-вероятно таксите ще са много високи за поддръжка, заради този басейн. Не става за имот за капитален лагер, за инвеститорски имот не е подходящ. Тук има още някакъв в същия квартал. Той даже сякаш същия и блока е същия ми се струва. Да, ето го басейна пак. В този блок нещата не са както трябва най-вероятно. Всички продават. А ето тук има един апартамент от Борсик Плац. Дортмунд, това дори ми е познато. Мисля, че в този квартал има много българи. Ще отворим обявата. Този беше 140 000 евро, 108 квадрата. 108 квадрата е много като цяло за Германия. 108 квадрата в Германия и в България нямат нищо общо. Това са реални 108 квадрата. Не се смятат стени, мазета, балкони, тераси. Това е реална живуща площ. И банята тук дори е направен някога ремонт, изглежда добре. Ви при закупуването на този имот най-вероятно ще е без мебелите, което е още по-добре. Като цяло е свеж, не е много зле, коридора също е чист. Дори имотът в момента е отдаден под наем. Той в момента е отдаден под наем. Което... Но вие ако решите да си го купите за лично ползване, те винаги могат да излязат по закон. За лично ползване наемателя би трябвало да излезе. Но ако искате да го дадете на някой друг познат, той да влезе под наем, тогава няма да се получат нещата. Само за лично ползване или за майка, баща, тогава могат да го изкарат. Но да не ви се налагат такива неща като цяло. И тук така си ги виждаме. Тук така е, маклера е 3,57. Това беше брокера. Това е реално стандартната такса. На онзи имот беше по-високо. Виждате тук като цяло 6,5, 3,5, 12% общо. 17 000 на 140, ако цената остане 140 при закупуване, но най-вероятно ще падне цената 5-10% и оттам ще ви падне и таксата, защото тогава ще например на 130 000 12% и са ви нужни около 25 000 евро за закупуване на този апартамент. Сега да разгледаме в други, в Касел, например. Така. Така. И виждате също има и апартаменти по 795 000, но това не са имоти за нас. Най-вероятно. За тук някакви малки апартаментчета по 23 квадрата за 44 000 евро, но тях няма да ги гледаме. Ще вкарам отново от 70 квадрата и от 3 стаи. И тук избираме да започнат от най-ниската цена. Така. Ето има... Това е най-вероятно два пъти са качили най-съща обява. Ето шоу не изглежда никак зле.
сградата отпред. Това е разположението, кухнята. Най-вероятно кухнята ще остане при закупуването на имота. Кухнята по принцип не се взима. Банята си е най-вероятно от 1970 година. Но като цяло малка баня с тоалетна, не е нещо фрапантно. Спалнята е с изход към терасата. Това е хол и трапезария. Този апартамент няма детска стая. Или има. Тук да казвам. Да, няма. Кухня, има детска стая. Това е детска стая, спалня и трапезария. И на тераса излиза и от хола, и от спалнята може да се излезе на балкона. Така. И цената е 110 000 евро за 76 квадрата. Реално в това граче, което съм аз, е по-малко граче, но имотите са по-скъпи, което ме изненадва в момента. Но имам чувството, че хората се отдръпват от големите градове в Германия и търсят по-малките грачета на по-спокойно. Тук дори таксата на брокера е 2,38%. И Грунтерверпщето е 6%, което е странно. Това е друга област, най-вероятно не е Нордрайн-Вестфален. Така да разгледаме нещо друго. Това е същото обява, да. Този дори е отдаден под наем. За 128 000. Да видим нещо малко по-скъпо, около 200 000. То реално, след като се закупи този имот за 120-30 хиляди, ако се вкара 40-50 хиляди евро допълнително за ремонт, той имотът ще стане просто скандален. Този имот изглежда доста добре. 106 квадрата. Така. Това е направено с изкуствен интелект. Това са реални снимки. Коридор. Пак е с изкуствен интелект. Добре, ясно. Така. Не. Като цяло, сами си направите сметка. В бъдеще, в други клипови, ще ви калкулирам такива имоти при закупуване и при отдаване под наем. В повечето случаи това са плюсови имоти, в които след като си платите главница и лихва, ще ви останат някакви пари на вас. Тези имоти ще се покриват най-вероятно сами, които са доста подходящи на такава ниска цена. Така. И показах ви няколко имота. Сега има имоти за 100 и за 200 хиляди. Ще са ви нужни, реално ако някой има желание да си закупи имот, според мен е за едно апартаментче 3-4 стаи ще са му нужни около 150, цената ще е може би около 150-200 хиляди евро в някое нормално градче. И реална сума, която ще му е нужна около 25 000 евро. Да, тези апартаменти не са в добро състояние, но според мен всеки може да си смени сам ламинат, да си бояди със стените и да си направи едно малко освежаване или ако не, дори да си направи ремонта и с майстори. За бъдеще ще ви показвам и клипови, в които аз сам си ремонтирам моите апартаменти, както като цяло ще се правят всякакви ремонти, шпакловки, смяна на ламинат, на винил, лайсни. Тези ремонти вече съм ги правил, също съм сменял и покрив. В този канал ще се говори главно за имоти в Германия, за финансиране, за отдаване под наем, за имотите като инвестиция
също така данъчни облекчения и много други. Ако има желаещи да напишат в коментарите в кой град живеят и мога да разгледам там обявите и да видя дали има някои подходящи имоти за инвестиция, за отдаване под наем, ще направя пълна калкулация на имота, колко пари ще останат, какви ще са таксите, като цяло до всичко, което е нужно. Ако са ви интересни такъв вид видеа, абонирайте се за канала. Аз съм Еркан и ще се видим в следващото видео. Чао!